учителка по анатомия. Тази година моят клас завършва. Много хубави деца. Просто не знам как ще се разделя с тях. Един неразделен клас, само се много хубави деца, но са така добре подготвени в живота. В последния си час ми казах, последния един час е. Няма къде втория час, който всички си отиват, който се разделят за винаги. Аз им казах, скъпи ученици, да помните най-важното за моя предмет е това, че в анатомията най-важното е човек да има голямо сърце. Момчетата веднага станаха и казаха, че искат да покажат сърцата на момичета. Това ме слухна така, защото знаех, че те обичат наистина моя предмет. Така че много ми е така драго и така. Извинявайте се. Сега се спомням, когато бях аз студентка, как бях се показала от прозорите на Шапковия москви школа до кръста и крещях